Здравейте, здравейте отново с едно малко кратко репортажче. Реших да ви направя свидетели на ежедневието на българите в чужбина, в частност във Франция. Защото днес беше поредният ми тежък ден, в който поне не бях свидетел на още един загубен българин за държавата ни, в смисъл, че се е загубил живота човека. И тази нощ няма да правят поредните погребални документи. Човека е с малка телесна повреда следствие на трудова злополука. Разбира се, без договор, разбира се, без застраховки, разбира се, нашенецът, който е наел сънародника си на работа, кал хабер не си дава за това как ще оцелее, как ще живее този човек, как ще яде, защото той става неработоспособен поне в рамките на един месец. Аз ще се връщам много често точно на проблемите относно работата и трудово-правните отношения на българите в чужбина. Сега отново спирам, за да мога да се хвана последния автобус, да се прибера от къщи. Вече е припаднала луна и нощ и имам 2 часа път, за да се достигна до къщи и да започна вече офис работата ми, която се състои в превод на документи, за да мога да подготвя за утре